Здравейте! За тези от вас, които ме познават, знаете, че стимулирам хората, също аз го правя, отглеждам овошките си, зеленчуците си органично, доколкото мога. И затова днес искам да попитам, знаете ли, ако сложите 1 кг амониева селитра или амониев нитрат на 1 декар, колко процента ще се усвои само? Защото вие не си мислете, че като сложите 1000 грам или 1 кг, ще се усвои всичкото. Усвоява се много малък процент. Пишете ми долу в коментарите. Нека да ви ще ви отговоря после. Той е подвижна молекула, азота. И супер много се движи и не спира, докато не стигне определена точка или вода. И тогава се разгражда. Фосфора е неподвижен, той пък за това се заключва. Това е като цяло, хора. Абонирайте се, пишете долу. Аз ще ви отговоря. Чао, до нови срещи.